Здравейте, приятели! Аз съм Best Friends. По-скоро бях Best Friends, защото моята приятелка Ани, родителите ни позволиха да снима в YouTube. И аз реших да снимам, да си направя канал. И направо да започваме с видеото, т.е. днешното видео ще е видове баби. И това е моята приятелка, която сега ще дойде. И с нея ще снимаме видове баби. Надяваме се да ви хареса това видео и нека да започваме. И именно тази баба ще е лошата баба. Бабо, Този. може ли да уча Лора? Не, ще учиш тук. Защо? Защото Лора не е добра приятелка. Веднага отивай в стаята, разбрали ме? Бързо отивай в стаята. Ама Лора ми е Не най-добрата ме интересува приятелка. каква приятелка, какви неща, какви работи. Ти ще учиш тук, момиченце, разбрана? Добре. Отиде в стаята и го остави това желе, ще го изхвърля. Ми казва баби на работа. Детска работа. Ще ми ходила с приятелки. Колички, пицички, дюнерчета, всичко. Ще си довърши сега книгата и въобще няма да ме интересува. Си гледат работа. Втория вид баба е загрижената. Каква хубава шапка ще стане. Бабо? Да, Миличка, добре си, как си? Да, добре съм. Обаче малко ме боли корема. Боли те корема? Да. Малко ме боли Как? корема. Какво си яла? Нали, ти се свили и ме натъпчи. Оле, майко, бързо, ела да отидем до болницата. Но защо? Само малко ме боли корема. Как само малко те боли корема? Ти чуваш ли какво говориш? Съжалявам, хора. Ще почнем от начало. Каква хубава шапчица. Чакай да се пича и ето една. Така. Бабо? Да, бабо. Малко. Ама добре ли си? Да, малко ме боли корема. Как? Как малко те боли корема? Да се сведа, да би учила. Как те боли корема? Какво яде? Ти нали ме натъпка с пили? Какви? Майко! Как? Бързо в болницата. Не, как в болницата само малко ме боли корема? Как само малко те боли корема? Малко ме боли корема. И какво? Ако има нещо? Бабо, моля те, малко ме боли, само малко ме боли корема. Няма ли някакви хапчета, сироп? Сега ще проверя. Но ако няма хапчета, отиваме веднага в болницата. Но малко ме боли корема. Там може да си дадат такова. Може да си даде хапче, подходящо да ти прегледат тук корема. Третият вид баба е досадната баба. Ленче! Ленче! Ленче, ела тука! Ленче! Да, бабо. Къде си? Какво правиш? Ела да ме разтриш. Че ме боли. Така, бабе. Така. Спри. Главата. Спри. Продължавай. Спри. Отиди да си пишеш домашната. Ленче! Да. Ела тука. Да,
това? Кое? Виждам се. Това е огледало? Какво е това? Желе. Дай да го видя. Това е гадно. Може ли отида да си пиша домашните вечер? Отивай. Ленче! Нищо. Отивам да спя и после Добре. да си пиша домашните. Четвъртия вид баба е наблюдаващата баба, където винаги ви следи какво сте яли, какво сте правили, кога сте правили и да, какво правите в момента, как спите, дали хъркате или такива неща. Иленче! Иленче! Спиш ли? Иленче! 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 Спиш ли? Бабо, остави ме. Как ще остава? Имаш домашни? Не си ги написала. Марш така да пишеш домашни. Марш! И така, хора, свърши клипа. Дано да ви е харесал. И днес ще правим пак още едно видео с желе. Така че, още едно. чао!